Здравейте, уважаеми зрители! Сега ще се опитаме да ви потопим в един древен, доста мистичен и много красив свят на словото, на писаното слово по-конкретно, на хартията и въобще на изкуството да се изразяваме, докосвайки листа хартия с мастило. Си кажете какво говори този Филип Станев, да не е полудял. Не, съвсем не съм полудял. При нас е един изключително интересен гост. Диан Павлов Джими. Първо, дълбок респект, преди да кажа, че ще говорим за творителница описменех. Изключително атрактивен външен вид. Приличаш на човек, излязал от приказен роман, от някаква холивудска продукция, нещо средно между Дъмбълдор и някакъв магиосник, такъв славянски, същевременно и с леко царски одежди. Защо изглеждаш така, бе, човек? Добре дошъл! Добре заварил, радвам се да бъда във вашето шоу. Това, което виждате, е част от моя театрален реквизит, от моите костюми, с които участвам в моите постановки, моите представления в творителница описменех. И в този си вид съм в образа на Йоханес Гутенберг. Йоханес Гутенберг, когато спомена, оказа се, че едва ли 1% са чували това нещо, питат бира ли е това. Не, това е една личност, която през 2001 година в една анкета на Sunday Times е определена за личност на второто хилядолетие. Не на годината, на месеца, на века, на хилядолетието. Като човек допринесъл най-много за развитието на човешката цивилизация. Всъщност Гутенберг, за тези, които са така общо културни познания, без да са детайлно навлязли в темата както теб, знаят, че е създателя на в общи линии печатната преса, печатното съвременно слово. Точно така, Йоханес Гутенберг поставя началото на тиражирания книгопечат. Той изобретява металните релефни букви, изобретява метала, от който да се отливат тези букви, мастилото на масена основа, изобретява и първообраза на печатарската машина. Днес се наричаме на негово име Гутенберговата преса. И с това наистина поставя едно революционно начало, защото вече знанията се демократизират, стават достъпни до широката общественост. Всяка книга може да бъде отпечатана. До тогава, до Гутенберг и неговата епоха, хората са пишели на ръка, преписвали са включително научна литература, включително художествена, каквато е съществувала. Тоест това било едно трудоемко, бавно занимание и затова книгата не е можела да се тиражира толкова мащабно. Да, именно в моето представление аз показвам развитието на писаното слово от праисторията, от първия опит на човека да остави някакъв знак върху скалите на пещерите, пещерните рисунки, Шумерия, Месопотамия, глинените плочки с пиктограмното и клиновидното писмо, древен Китай, на какво са пишели, с какво са пишели, върху какви материали. Въобще средствата, начините, материалите записани през хилядолетията и така проследяваме развитието на в човешката история, в основните човешки цивилизации под този общ знаменател. Средства и материали записане през хилядолетията. В древен Египет на какво са пишели, първо в Китай. Когато говоря за Китай, демонстрирам на живо как се прави ръчна хартия по древния китайски метод. Вярна ли е тази легенда за този китайски, някои го наричат монах, други не, Цай Лун, който там създава хартията, първообраза на хартията все едно? Да, вярна е и е интересно какво го е вдъхновило да създаде хартията. Това е едно насекомо. Малко хора знаят, че една оса е вдъхновила Цай Лун, наблюдавайки осите как се изграждат усилищата от миниатюрни дървесни частички, смесвайки ги с слюнката в устата си. Осата изгражда своето гнездо, усилището. И Цай Лун, наблюдавайки осата, решава да имитира природата, взел различни дървесни видове, като върба, топола, липа, черника, скълцал ги много наситно, разтворил ги в прясна вода, прецедил всичко това през едно сито и тези миниатюрни частички се отаяват на един равномерен слой върху ситото, след което го обръща и го притиска върху парче памучен плат и така се усвоява този слой дървесни частички. След като изсъхне на слънце, се получава хартията. Много просто, много елементарно. И до ден днешен хартията се прави по абсолютно същия начин, който Цай Лун е изобретил в 105-та година от новата ера. Само че днес всичко това се прави на огромни машини, в огромни фабрики, с огромна скорост и потреблението на хартията, разбира се, е в огромни количества. И наистина тези двама
бележити мъже Цай Лун, създателя на хартията, на метода за изработка на хартията, и Йоханес Гутенберг са, може би, най-важните личности откакто свят светува, защото днес не може да си представим света без книгите, вестници, списанията, учебниците, всичко това, което при нас се съхранява и принася наистина човешките знания напред през годините и през вековете, е благодарение на техните открития върху книгите и благодарение на печата. Много интересни и любопитни факти. Цялото ми представление се базира така на любопитни факти, които са забравени или малко хора ги знаят. Не всеки знае какво е папирус, какво е пергамент, как се произвежда папируса, как се произвежда пергамента. Ще отворим конкретно разговор, защото наистина е много интересно това, но преди това ние ще използваме едно друго изобретение, човешко, много важно също. Ще отидем така малко в една друга по-различна епоха при братята Люмиер, които са се заиграли там с едни движещи се образи. И сега в наши дни по съвсем друг път, разбира се, високотехнологично се е появило това нещо, което наричаме сега съвременни медии, телевизия, камери, интернет и така нататък. Нека да видим едно видео, което да даде на нашите зрители малко по-обективна представа за това какво си ти като човек и какво правиш всъщност. Нека да видим едно видео. Благодаря. Творителница Описменех е мястото, където ще направите едно невероятно и забавно пътешествие във времето. Ще се запознаете с древни цивилизации, страни и култури и всичко това обединено от писаното слово. Творителница от Писменех, град Плевен, е създадена от Джими Диан Павлов. Отваря врати за посетители през 2015 година. В уникалната обстановка по време на представлението вие можете да проследите появата и развитието на писмеността от древността до наши дни. Тук ще се запознаете с средствата, материалите и начините за писане през хилядолетията. Ще научите любопитни факти, свързани с писменостите. Ще преминете по развлекателен начин през различни епохи и страни. От праисторията, Месопотамия и Шумер, Древен Китай и Египет, Елада и Рим, средновековна и ренесансова Европа, създаването на глаголицата и кирилицата, началото на тиражираното книгопечатене, епохата на българското възраждане, първите килийни и взаимни светски училища в България, та чак до нашето съвремие. Само в Творителница Описменех ще се запознаете с живота и делото на Йоханес Гутенберг, обявен през 2001 година за личност на второто хилядолетие, за огромният му принос към развитието на съвременната човешка цивилизация и неговото гениално изобретение, което промени света – Гутенберговата преса. Ще имате уникалната възможност да направите своя отпечатък на нея. Само в Творителница Описменех ще се запознаете с живота и делото на Цай Лун, човекът изобретил хартията през 105 година в Древен Китай. Ще присъствате на демонстрация за производство на ръчна хартия и ще имате удоволствието сами да направите първия си лист хартия по древната китайска технология. А защо прозвището ти е Джими? Ти по-скоро би трябвало да бъдеш Диан Павлов, да речем Паисий. Защо Джими? Джими е някакво модерно име, такова англоязично звучи. Понеже това име ми го лепна един колега преди много години, когато бях още на 18 години. Тогава бях с така малка брадичка, косата ми буйна и къдро и приличах на Джими Хендрикс. Джими Хендрикс. Да, това е простата причина и така ми остана това прозвище. Наистина в днешно време ме оприличават на такива личности, като Паисий, като Софроний, като... Да,
наричат ме съвременен будител, възрожденец. Защо? Какво те мотивира да правиш тази творителница? Какво ти е водещото? Защо не правиш нещо друго? Каквото и да е то? По един или друг начин целият ми живот е бил свързан с буквите. По-точно, не с писаното слово в онзи аспект да съм писател, поет или така, макар че и в тази област съм се опитвал, но съм работил в такова предприятие, където правихме реклами. То тогава рекламата беше мръсна капиталистическа думичка, беше нагледна политическа агитация. Така, че съм изписал... Това ли беше термина? Нагледна политическа агитация? Точно така, нагледна политическа агитация. Славихме всички БКП-та и пишехме лозунги да живее това, да живее онова. И по-късно, когато вече се разпадна системата, аз преминах в областта на рекламата. Съответно, пак ми беше свързана работа с буквите, с писаното слово. И няма никакво да правя. Аз не обичам да седа така, с празни ръце. И започнах си направих Гутенберговата преса. Сам си я изработил? От нея, да, сам съм се изработил Гутенберговата преса. Ама гледал ли си някакъв прототип, чертежи, нещо? Сега, интересното е, че оригинална Гутенбергова преса на самия Йоханес Гутенберг не е останала, не е запазена. Неговата история е много интересна. Ако това така ще предизвика зрителите, интереса у зрителите да се разроват и да прочитат за Гутенберг, ще научат много интересни неща. За тази личност, от чието постижения се възползваме всички ние, именно писаното слово, книгата, печатаното слово, не е останала никаква Гутенбергова преса. Но само за 50 години толкова много се оценява стойността на това изделие, на тази машина. Наистина, това е първата в историята на човечеството машина. И с това Йоханес Гутенберг поставя и началото на индустриалната революция. Това е първото средство за масово производство. До тогава всичко се е правило на ръка, в занаятчийски, работилнички. И само за 50 години в Европа се появяват... Без хора като Гутенберг, съвременната цивилизация би изглеждала различно, защото индустриалната революция е точно това, механизирането на труда. Точно, да. И затова той е определен като личност на второто хилядолетие за неговия принос към развитието на човешката цивилизация. Как създаде твоя прототип, айде да го наречем така? Това говорих, че само за 50 години в Европа се появяват хиляди преси по подобие на Гутенберговата преса. Важен е принципа. Дървена конструкция с плоча, която се задвижва от дървен винт. И се осъществява натиска върху хартията, която е поставена върху намастелените релефни букви. Спазвайки този принцип, всеки си прави пресата, печатарската машина, по своите си възможности, по своите виждания, според материалите си. По уния времена това става в 1455 година. 15 век, да. Да, 15 век. Тогава в 1455 година Йоханес Гутенберг отпечатва първите бройки на Библията. И в края на 15 век вече в Европа има над 20 милиона отпечатани книги. Толкова бързо се възприема тази технология и се оценява нейната стойност и значение. И така, като си направи Гутенберговата преса, викам и сега какво? Ще покажа на някой приятел като мине. И така се е печатило, така е започнало всичко. Ще усвоя начина на производство на хартия по древната рецепта на Цайлун. Усвоих и това нещо. Първият ти експеримент, моля те да бъдеш ти си откровен човек, но сега бъди максимално откровен. Първата ти хартия, която се опита по този метод на Цайлун да я проведеш, стана ли? Да я направиш? Значи, кашата стана, получи се. Какво дърво ползва? Аз използвах топола. Бяха рязали тополи в града, в Плевен има доста тополи и използвах лико от топола. Накълцах го много наситно, получи се кашата. Не я изварих, в интерес на истината е трябвало да я изваря доста добре. Да, получи се някакъв лист, но не беше с чак такива задоволителни качества. Моята цел не е да правя хартия, която да се ползва. То и няма и нужда. Аз показвам как е започнало всичко. Откъде води началото си производството на хартията. Питали се много, не можеш да направиш хартия за акварел. Не ми е това целта, не ми е това задачата. По-скоро тия любопитни факти, за които бех започнал да разказвам. Примерно, малко хора знаят откъде произведе наименованието на тетрадката, която всички ученици ползват в училище. Идва още от Древен Рим.
Таблета, който използваме, идва наименованието му от Древен Рим. Тогава тъчскрина му не е работил така. Това е било дървена табличка, покрита с восъчно покритие, но римляните са го наричали таблет. И ние днес използваме също наименование таблет. Калкулатора. Ако ви кажа, че идва наименованието му от Древен Рим, сигурно няма да повярвате. Мога да обясня защо. Защо? Да. Аз те слушам внимателно, затова така гледам. Римляните, както и всички народи преди и след тях, освен че са пишели, са и смятали. За смятане използвали едно пособие, което наричали абак. Абак обаче е гръцка дума. И когато в кръстословица някъде срещнете древно сметало... Древно сметало, отговора е абак. Отговора е абак. Обаче 1% от тези, които го пишат в кръстословицата, не знаят какво е абак. Абак означава плоча. Абак има и в архитектурата, между капитела на колоната и носещия трегер, една дебела плоча, това е абак. Един такъв абак, една плоча използват римляните, в които има едни каналчета. И в тези каналчета слагат едни топченца. И получава се като сметало. Някакво древно сметало, да. Да, не са нанизани на топченцата, както на познатото ни сметало на тел, а се търкалят в каналчетата. Да. Единици, десетици, стотици и по този начин смятат с абака. И тук идваме до най-интересното. Тези топченца са направени от варовик. Лесен за обработка камък, от който римляните правят всичко. Виадукти, аквадукти, крепости, мостове, прекрасните статуи, саркофази и така нататък. Варовик на латински е калк. Калциум или калк. Топченцата, направени от калк, се наричат калкули. Когато местиш калкулата, какво правиш? Калкулираш, разбира се. И ето откъде е дошло наименованието на калкулатора. Няма нищо общо директно с смятане, с изчисление, а от калкулата. Топченцето от калци. Ето такива любопитни факти. И когато го кажа не само на деца, на възрастни хора, аз съм станал на 50 години, аз съм станал на 60 години, аз съм станал на 30 години, не ги знам тия неща. Значи да го знаеш, ти трябва да го търсиш това нещо. Кой има интерес и кога ще му хрумне да потърси откъде идва наименованието на тетрадката или на калкулатора, или на таблета, или на пергамента, или на папируса. Казахме, че има разлика, да не останем така като неподготвени все едно за зрителите. Ти си професионалист, аз съм обикновения лаик, който пита. Каза, че има разлика между папирус и пергамент. Каква е тя? Аз я знам, но нека зрителите да разберат. Огромна е. Аз ако разкажа всичко, кой ще дойде да ми гледа представлението? Да кажем, че едното е базирано на животинска кожа, пък другото е с дървесен произход. Най-грубо казвам. Едното е вярно, другото не е вярно. Другото не е вярно. Да. Добре, ние не сме тук с цел да ти унищожиме, така, как да кажем, творителницата. Папируса са го изобретили древните египтяни. Те го правят от едно растение, което расте в блатистите места на Нил и се нарича циперус папирус. Тук в България му казваме водна палма. За съжаление, той е тополюбиво и не вирее по нашите черни. Значи горе-долу ми беше верен отговор. Едното е по-скоро с дървесен произход, другото е кожа. Растителен. Растителен, да. И от този циперус папирус египтяните правят папируса. А пък пергамента е от животински произход. Това е животинска кожа, ярешка, телешка, козя, заешка, добре обработена, първооставена, добре обработена, изгладена и се нарекли пергамент. По името на града, в който е изобретен пергамента, град Пергам. Древните елени изобретяват пергамента. Сега ще си зададат много от нашите зрители следния въпрос, според мен. Този човек от какво се препитава? Нали знаеш, българина, този какво работи? Кой? Този Джими. Ти. Този Джими. Този Джими. Защото ти, да не страдаме за културата ненужно, но едва ли правиш пари огромни от това благородно дело и хората си казват, каква му е професията на този човек? Аз вече казах, че съм бил в едно такова предприятие, където са писали, рисували и така. И сега продължавам, графичен дизайнер съм по професия. Това се опитвам да изтръгна. Да, графичен дизайнер съм, но от 10 години започнах тези мои представления. То от едно представление станаха 2. Защото стана много дълго. Представлението стана 2 часа и 45 минути. Стана прекалено дълго, затова откъснах българската история, за сметка на което пък я обогатих и сценарно, и режисьорски, и актьорски, и с реквизит. И си стана самостоятелно представление, което се заживя собствен живот. И стана много пълноценно, защото българската история, която се изучава в
трети, четвърти, пети клас оказва се, че е много полезно за учениците. И дори така съм чувал от деца, то не дойдете, господине, да ми преподавате в училище, ние тук за 2 часа научихме повече неща. А ти може би им казваш, деца, елате вие при мен. Да, те идват, да. Обикновено най-честите ми посетители са ученически класове, обаждат ми се учители, отговаряме се ден и час, молим се да не вали дъжд, защото всичко това е на открито. Всичко, което видяхте в видеото, това е в едно дворче, което бях наел една къща в град Плевен за моите си дела, графичен дизайн, фирмените ми цели. Но там създадох цялото това нещо, като с течение на годините облагородих дворчето, построих си една малка постройка, където прибрах Гутенберговата преса и всичките реквизити, материали. Ето тази снимка е от втория спектакъл, който нарекох Школото. Защото тук демонстрирам как е започнало обучението по българските земи през Възраждането, още под турско, когато сме били. Нещо като пресъздаване на килийните училища. Да. Килийните училища. Извикам от публиката няколко дечица да ми съдействат. Ето, те седат на възглавничките на земята. Аз съм като един даскал възрожденски. Ето тук това е самото начало на представлението. Тук излизам, може би някои го приличават с Паисия или като един той визуална прилика има, да. Да. И всяко представление ми започва с в началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Бог бе Словото. То отначало беше у Бога. И всичко чрез Него стана. И без Него не стана нищо от това, което е станало. Словото. Словото е това, което не различава нас, разумните хора, от всички останали живи твари на планетата Земя. Чрез Словото хората общуват помежду си от най-дълбока древност и до днес. Но още в дълбока древност човек е осъзнал, че само Словото не му достига. И тогава човек изобретил и писаното Слово. На много места по света се появявали различни азбуки, различни писмености. Някои са изчезвали, някои са запазили, други са достигнали и до наше време. И от тук нататък се развива повествованието на представлението, като охващам почти цялата българска история. Делото на нашите първи просветители Кирил и Методий, тяхната глаголица, какво представлява глаголицата, говорещата азбука, какво ни говори тя. Този разговор е безкрайно интересен и с теб времето лети неусетно. Ще влезем сега за кратко в първия рекламен блок и после продължаваме да си говорим. Okay. Един такъв въпрос имам към теб. Взимам повод за края на първата част на нашето телевизионно предаване, в което си говорихме за глаголицата. Ти каза говорещата азбука. Много хора си представят азбуките, и латиницата, и нашата кирилица сега, като просто някакви писмени знаци за произнесени звуци. То не е толкова просто обаче, нали? Да, основната заслуга на Константин Кирил философ е това, че той извлека от българската реч всички звуци, които се произнасят. И той ги е синтезирал и е създал знак за всеки един от звуците в българската реч. За удобство на изучаващите ги, той ги е подредил в една логична последователност и е дал наименование на всяка една от буквите. И прочетени последователно буквите от говорещата, глаголи на старобългарски означава говоря, на говорещата азбука, глаголицата, те дават наистина едно напътствие на този, който ги изучава. Азбуки, веди, глаголи, добро е, живе, дзело, иже, како люди, мислите, наш, ом, покой, ръд, слово, твърдо и така нататък. Преведено на съвременен български език звучи горе-долу така. Аз, знаейки буквите, можейки да говоря, живея добре на тази земя. И както вие хора мислите, изричайте словото твърдо и ти, човеко, юноша, дете, чети, учи се и само така ще вървиш напред към прогрес. В общи линии това е напътствието, което ни дават нашите първоучители. И всъщност смело може да кажем, че това е една гениална форма на акростих. Точно така, да. И след това, когато след смъртта на Кирил и на Методий,
учениците им са изгонени от Велико Моравия, от немското духовенство. Те пристигат в един много съдбовен за българския народ момент, когато княз Борис I Михаил, наречен покръстител, взима едно дълновидно политическо решение да покръсти българския народ в източно-православната вяра. И за налагане на тази вяра са му необходими учени хора, които да превеждат книгите на разбираем български език. И именно точно тези ученици, Климент, Наум, Сава, Горасти, Ангелари, идват по това време и той вижда в тяхно лице хората, които ще му помогнат за тази мисия. И след известно време, след създаването на двете големи книжовни школи, Преславската и Охридската школа, които по нищо не са отстъпвали тогава на Магнаурската школа, където е учил и сина на княз Борис Симеон Велики, след създаването на тези две школи, може би глаголицата се е оказала по-трудничка за разбиране, за разчитане, за писане и предполага се, че може би по нареждане на княз Борис или на Симеон Велики е създадена кирилицата някъде или в Плиска, Преслав или в Охрид от учениците на Кирил и Методий, наречена кирилица, разбира се, на името на техния учител. Кирилицата е азбуката, която ползваме и днес, претърпява няколко редакции. Тя е, както всички знаем, третата азбука в днешна съвременна Европа, в Европейския съюз, официална азбука, което е не малък повод да се гордеем като българи. И не само да се гордеем, ти много добре знаеш, да го кажем и на нашите зрители, благодарение на тази азбука, нашата кирилица, ние ставаме, как да кажа, важни и независими в тогавашния свят, в геополитически план, дори ако щеш. Знаеш за пословутия спор за триезичието, той минава през религията, разбира се. Това е също... Тоест, ние сме се самоутвърдили като идентичност благодарение на тази азбука. Това е най-голямото постижение на Константин Кирил Философ, че се приборва с триезичната догма. До тогава се е смятало, че Бог може да чува проповедите и молбите само на латински, гръцки и еврейски език. Точно, да. Но в една блестяща пледуария Кирил в Виена с римокатолическите епископи, той защитава правото на всеки народ да отправя молбите към Бога на собствения си език и да чете думите от Евангелието на собствения си език, разбирае. И това му е най-голямото постижение. Отделен въпрос е, че, както казва поета, ние сме дали нещо на света, на си славяни книга да четат. Именно българската писменост отива в Киевска Рус, оттам тръгва по славянския свят. Ние на Киевска Рус сме дали и първия епископ Киприан. Той е българин от рода на Цамблак и на Теодосий Търновски. Така че имаме много поводи да се гордеем като българи с нашите първоучители, нашите възрожденци, нашите по-нататък поети, писатели, революционери. А съгласен ли си, че много трябва да се говори, понеже те чух, че спомена, много трябва да се обръща внимание на хора като Григорий Цамблак. Той е позабравен за съвременните младежи. Те знаят, как да кажем, знаят за Кирил и Методий, някакси повърхностно преминават през историята все едно. Ами, за съжаление да ти кажа, че аз от 10 години контактувам с ученици, с млади хора и виждам колко много не знаят. Ние сме от едно поколение, което беше жадно за знания. И най-малката информация, която се промъкнеше от някъде, от тези прословути списания Космос, наука, техника и така нататък, БТА, паралели, какво ли не. Ние бяхме жадни за информация, за знания и поглъщахме всичко жадно и затова станахме едни така мултифункционални личности, което не знам дали е за добро или за лошо, но аз съм доволен от себе си, от моето си самообразование, което съм получил, защото тези неща в училище не можеш да ги научиш. И именно аз като правя тези представления, смятам, че попадам точно в тази роля на човека, който не е в училище, който в училище няма да науча децата на това, което аз ги научавам. А представено по един такъв пък атрактивен начин, то се запомня. Просто виждал съм деца, които са били в втори клас, са идвали при мене, сега идват в 6-ти клас. А онова кога ще го кажеш? И помни детето за нещо от спектакъла. Викам спокойно, нека да му дойде времето. Имаш ли епоха, период, айде да кажем, не епоха, е много дълъг период от време,
който ти е така на сърце от българската история, който те кара се вълнуваш повече, по-емоционално ти е. Много хора на този въпрос отговарят, ами да речем последните национално-освободителни борби преди създаването на Третата българска държава. Ти имаш ли период, за който си казваш да използваме този лексиконски израз? Това ми е любимия период в историята. Понеже аз разказвам за един отрязък от време, който е до Възраждането. Mm-hmm. И всичко това от Кирил и Методий, през Паисий и Софроний, през Петър Берон, Васил Априлов, които създават основите на българското образование. Те поставят началото на българското просвещение. А без наука, както така, народите са слепи. Така че просветата, образованието, културата, това стои в основата на моите представления и не може да не ми е близко. То ме вълнува и за него така наистина с жар и вдъхновение говоря пред публиката. Трябва да ви кажа, че всичко това, което съм събрал с десетилетия, аз съм започнал от пред интернет епохата. Да. Тогава беше много трудно от обща култура, книги, които съм чел, да ровиш в библиотеките, да търсиш целенасочено е много трудно нещо. И когато се появи интернет, тогава стана страшно. Сам знаеш, едно търсиш, то намираш. И тогава вече трябваше да ги съчетавам, да проверявам, за да не говоря неверни неща. Трябваше от няколко източника да си проверявам фактите. После пък започнах да ги подреждам хронологично, за да направя наистина едно повествование, един хронологичен знаеш много добре, разказ. обаче пък какъв обективен риск създаде интернет за достоверността на информацията. Даже, нали, знаеш, има такава шега, не всички цитати в интернет са верни. Иван Вазов. Иван Вазов го е казал, да. Така е, аз затова проверявам от повече източници. Те не са чак такива някакви фантасмагори, които да кажеш, това пак наистина го измисъл Иван Вазов. Говорих за атрактивността. Ако забелязахте в видеото, аз във всеки един период, епоха от време, за който говоря, аз съм в адекватен за времето костюм. Превъплъщаваш се, да? Да, превъплъщавам се в 9 образа в голямото представление. В българската епоха, в по-малко, там 3-4 образа се превъплъщавам. И малката тайна е, че само със смяна на няколко атрибута, примерно си аз съм Гутенберг, сега като махна тая шапка и като махна това на метал отгоре, много лесно вече се преобразявам в един български възрожденски монах. Или възрожденски даскал. Да. Ето, слагаме. Сега заради кръста по-скоро монах. Кръста. Даскалите също са носили. Да не забравяме, че Неофит Рилски е първият учител в Габровското взаимопомощно училище на Васил Априлов. Ето така вече съм в друг образ. Те са носили на кръста си едни помагала, които са им били много важни. Които да ни кажеш какво представляват? Значи това още от средновековието, още от ренесансово време, писарите са носили винаги на кръста си едно тубоще, в което се е съхранявало перото, гъшето перо, за да му е винаги добре подостено и готово за писане, защото по всяко време може да получи поръчка за да припише някоя книга или тогава за нуждите на първите учебни заведения. Това, което прилича на гигантска кисия за тютюн? Това е наистина кисия, в която се носи различните пособия и потреби. Това е мастилничката, в която си налива мастилото и потапя перото. През 15 век от преписваческа дейност са се издържали много хора, така че... И тя е била не просто търсена, ами много важна професия, защото няма как да се разпространи иначе. Писаното слово. Когато се появят първите учебни заведения след онова мрачно средновековие, веднага покрай тези учебни заведения се появяват множество скриптории. Това са местата, където се приписват книгите. За нуждите и на професорите, и на студентите са нужни нови книги, нови учебници. До тогава се е изучавало само теология. Не е имало природонаучните дисциплини. Така че
наистина по това време преписваческата дейност е била много доходоносен занаят. Имаш ли някого, с когото си сътрудничиш, да ти помага да правиш своите представления, да... Нали, знаеш, сам човек не е за никъде, освен за едно място там, нали, да не го споменавам. Аз се оказа, че и на това място в моята творителница съм абсолютно сам. Абсолютно всичко съм направил от самия двор, който съм облагородил в течение на годините. И камък по камък, дъска по дъска, всичко съм си построил самото помещение. Там, където е всички реплики на артефакти, които са ми опорни точки в разказа. Аз взимам примерно един пергамент и започвам да говоря за древна Елада. Взимам един папирус и започвам да говоря за древен Египет. И така, те са ми опорни точки. Всичките тези реплики на артефакти съм създал сам. Всичко в творителницата съм направил абсолютно сам. А костюмите? Костюмите съм импровизирал също сам. Някой съм ги намирал по втората употреба, някой съм си ги дошивал, правил съм си ги. Примерно тази шапка съм си направил от една детска кадифена поличка. Това е било поличка такава. Само я събрах отдолу, дръпнах един шнур, окажих тази кожичка, това някакво коланче с лъскави. И стана перфектна шапка на Йоханес Гутенберг. И веднага влезох, тя просто си отива към костюма. Да, така е. Така че тези импровизаторските ми способности са неизчерпаеми. Обичам да си измислям неща, нямам търпение да ги реализирам, може да не спа, но трябва да го направя това, което ми е хрумнало. И така си осъществявам мечтите. И си харча парите да се осъществявам мечтите. А защо си избрал такова име творителница описменех? Нали, това е такова старо говорене. Това е... Ако от целият този 45-минутен разговор не разбрах се защо е творителница описменех. Не, ние разбрахме защо е, но защо не... Ти си можел си да сложиш същото име, но със съвременни думи. За буквите. Да, примерно. Това означава. Ама айде малко да се разчувъркаме мозъка. За да ги караш да мислят, нали? Да се замислят. На самата сграда, на самата постройка съм направил един огромен макет на метални релефни букви, които е изобретил Йоханес Гутенберг. Металните букви, те са огледални, те са обратни, защото като се намастилат и се отпечати, всеки е виждал печат и се получи буквата, която се чете нормално. Тези огромни букви, там пише Гутенберг, верно, че с малко германски шрифт. Чудат се, гледат, не могат да го прочетат. Айде бе, помисли малко, за какво говорих тук, нали? За букви. Видяхте как аз демонстрирам на преста, как се отпечатва. И трябва да завърта малко манивелата, да влезат в оборот и да... Знаеш какво забелязвам? Аз нека да мислят хората. Ще ми простиш това, аз се опитвам на моменти съвсем така деликатно да те провокирам. Ти изпитваш на моменти почти гняв, когато видиш незнание, нали? И сега в този разговор си пролича. Незнанието е нещо ужасно за хората, нали? Това да си необразован, неграмотен, безпросветен, да използваме тази дума. Това мисля, че те владява това направо. Особено при младите хора. Нали ти казах, че са ми казвали деца, защо не дойдете в училище да ми преподавате? Да. Това много ме радва. Не може да не ме радва. Човек съм. Обаче, как да реагирам, когато една учителка, тук във видеото може би се е видяло някъде, на малкото дворче, което е пред самата творителница, пред самата стаечка, съм направил една мозайка от разноцветни плочки и павета. И там има едни знаци в едни кръгове. Една учителка да покаже, може би, така знание и информираност. Това на кирилица ли е написано или на глаголица? Как да реагирам, молете се, на такъв въпрос? Наистина изнемогнах от защо не каза написано е на мозаечница? Ама да беше спестила едното, да беше попитала това на каква азбука е написано, с какви букви е написано, или на кирилица ли, ще кажа не е, другото е. А как гледаш, понеже каза ти, то е ясно, че си човешко същество, съвременно при това, как гледаш на такива, те са като комплименти звучат, но пък са и отговорни към човека, който ги получава, съвременен будител, просветител. Това за теб какво е, което правиш? Това ли е? Будителско дело ли е? Твоето мнение ми е много интересно.
Защото това, което го казват, нали, ето Джими е будител, това го казват други хора. Да, други хора, които са били на представлението ми, които са го гледали, като свърши, казват, ти си съвременен будител. Да, та въпросът е, ти така ли гледаш на себе си, като будител? И когато чуждото мнение вече преобладава, вече започвам да го приемам. Не съм се възгордял, не съм се забравил кой съм и къде съм, какво съм, но наистина след като давам на днешните деца едни знания, които няма кой да им ги даде, Да. След като всеобщото мнение, че децата трябва да знаят тези неща, и не само децата, българина трябва да знае тези неща, започвам така с най-голяма благодарност да приемам тези прозвища, които ми дават. Почитаме ли си ние българите историята или го правим само формално, когато дойде съответната историческа дата? Не е ли малко, как да кажа, да не обидиме някого, по-късно, ама леко фалшиво? Да, така е. Малко е по-късно, малко е леко фалшиво. Обичаме се биеме в гърдите, когато сме на маса. Булгар. Малко са хората, които наистина се интересуват от историята и я познават. И много се радвам, когато срещна при моите гостувания или когато идват гости при мен, когато срещна хора, които наистина знаят историята. Тогава наистина се завързва с един разговор. Някои ме коригират, някои ме възприемат от мене неща, които те не са знаели. Аз съм далеч от идеята да разбивам постулати, които са наложени. Движа се в руслото на установеното от науката към днешна дата. Далеч съм от мисълта да доказвам, че Господ е българин. Не искаш да правиш сензации, да. Стъпил съм здраво на земята и на основата на това, което почти се движа по учебния материал. Може би на едно место вкарвам едни неща, които не са още доказани, но ако се докажат, това ще промени пък из основи историята, за която познаваме. Това са едни артефакти, намерени по българските земи. Плочката от Градешница и печатът от Караново, на които се предполага, че има писменост върху тях. Ако се докаже, че това е писменост, наистина това ще промени представите ни за историята, защото до сега се смята, че първата човешка цивилизация е възникнала в Шумер. Защото за цивилизация се смята не група от хора, които се раждат там, размножават се и умират, а група от хора, която остава писмени свидетелства за своя начин на живот. Така е, да. И ако върху тези артефакти, плочката от Гърдешница, печата от Каранова, също от Тартария, Румъния и от Винча, Югославия, има множество плочки с подобни знаци по тях и се докаже, че това е писменост. Тези артефакти са датирани 2000 години по-назад във времето от най-старите шумерски клиновидни писма. И тогава няма да звучи самовлюбено и прехвалено да кажем, че ние сме люлка на цивилизацията. Ако се докаже подобна писменост. Люлката на цивилизацията е някъде тук по поречието на Дунав, за което ние, съвременните българи, разбира се, нямаме никаква заслуга за това. Но предполагам, че съвременната наука не се иска да се докаже това нещо, защото трябва да се пренапишат хиляди учебници. На науката, нали, това е целта, да показва истината. Да показва истината и аз дълбоко съм... Извинявай, Филипов. Аз дълбоко съм убеден, че много неща се премълчават и не се изважда наяве истината, точно поради това да не си развалят ръкатлъка и да ни напишат нови учебници. Много неусетно мина времето в този прекрасен разговор с теб. За този разговор ти благодаря. Аз сега ще ти дам нашата книга, съвременна книга, на която ти ще пишеш със своята ръка, а не по метода на Гутенберг. Ще направим кратка пауза обаче през това време в нашата творителница о картинках. О картинках. Нека видим. Диан Павлов и неговите думи в нашата книга. Аз не бих могъл да го кажа по-добре, откакто го е казал нашия пръв възрожденец Паисий Хилендарски. Четете и знайте, за да не бъдете подигравани и укорявани от други племена и народи. Паисий Хилендарски. Много ти благодаря за този разговор. Пожелавам
успех на всяко твое бъдещо начинание, свързано с това благородно дело, което правиш. И наистина са мъдри думите ти, които цитираш на този учител на нас, съвременните българи, защото иначе ще изпаднем в хипотезата да използваме този съвременен конструкт на говоренето, да сме неразумни юруди. Да. Благодаря ви.